Здравейте хора, аз съм Даркин от Душар и сега ще покажа как да направите сървър на CS. Трябва да имате CS, задължително, Warzone и HLDS. Ето това. И да, тук на Half-Light или на Counter-Strike сервер. Тук как ще ви се казва сервера? Моя се казва CS Maniac 44. Тук какъв мап, аз избирам да Nike. Тук е на интернет. Колко човека? 30. Тук... Тоест, да, порта трябва да е така. Някаква парола така се пише. Да, по да е с 3. Не, чакай. Така. Влизаме. Обаче трябва да задължително да имате реално IP. Аз нямам. Само да покажа за това. Да ви покажа. Да го изчакаме. Ще спра на пауза, като се чакаме. И да, това е. Това е VIP-то, обаче трябва да имате реално. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал. И да, чао.